Благодаря ви, че сте тук и за възможността да ви представя условията и факторите, които трябва да имаме предвид, за да изградим своята кариера. За да се движим успешно напред, трябва да знаем къде искаме да отидем. Кариерата не е нищо от случайности, тя е добре обмислена и лично управлява нас в процес. Известно е, че успешните компании се конкурират с качествени служители. Това означава, че изискват от хората си да се развиват постоянно. Следователно, кариерата не е еднократно решение в зората на професионалния на живот. Вие трябва непрекъснато да я предопределяте. Усилията, които трябва да положите, изискват време и упоритост, но ви уверявам, че си заслужава. Какво е формиране на собствената ни кариера? Замислили ли сте се? Това е процес, в който оценявате къде се намирате в своето развитие и къде искате да бъдете, като планирате необходимите действия. Какви са условията, които трябва да изпълните? Първо, да разбирате потребността от промяна. Това означава да бъдете далновидни и да предвидите тенденциите, за да оцените на време от какви нови качества и умения се нуждаете, за да отговорите на новите изисквания на пазара на труда. Второто правило е опознавайте себе си. Да познавате себе си означава да знаете какъв вид работа ви харесва, каква среда предпочитате да се трудите, с какви хора, какви са възможностите ви и какви умения трябва да придобиете. Следващата стъпка е да определите вашите бизнес интереси. Те са групирани в три бранша. Първата група е свързана с прилагане на експериментен опит. Тук влизат направленията, технологии. С тях работят хора с интерес към математика, програмиране и физически модели. Количественият анализ предполага интерес към анализ на числа и финанси. Концептуалното мислене ражда творчески разработки и планиране. А креативността е свързана с създаване на нови идеи. Втората група е свързана с работа с хора. Тук влизат лидерските умения за управляване на хора и всекидневната работа с хора и междуличностни отношения. Това са адвокати, социолози и психолози. Третата група е групата на контрола и влиянието. Предприемачески контрол означава да имате последната дума при вземане на решения. Влияние чрез различни идеи е умението да убеждавате и да влияете на другите. Това са журналистите, менторите и рекламните агенти. Задавали ли сте си въпроса какво ви носи удовлетворение от работата? Удовлетворението се оценява чрез няколко вида ценности и възнаграждения. Финансови или колко струва труда ви за изпълнена задача, човешки, кариерни, общност и лайфстайл, възможността да постигнете баланс между работата и личния живот. Как да си изясните своите ценности и възнаграждения от работата? Или какво в действителност ви мотивира? Това са финансови печалби, власт и влияние, лайфстайл, автономност, общност, работна среда, интелектуални стимули и признание и подкрепа. От какви умения се нуждаете? На първо място са комуникативните и най-важните. Следват работа с компютри, умения свързани с ръчност, финанси, търговски, работа в екип, ръководни и менеджерски. Установете и кои са вашите преносими умения. Това са умения, които имат стойност независимо от бизнес средата. Те са вашия потенциал, вашите силни страни. Ето до някакви стъпки за придобиване на нови умения. Първо, обмислете уменията, които ви трябват, в зависимост от работата, към която се стремите. Второ, изберете начин, по който можете да ги придобиете и не забравяйте да си изградите стратегия за обучение и график. Вашата кариера може да бъде тип стълба или тип прозорец. При кариера тип стълба участникът не дава личен принос. Той просто ходи на работа. Следователно, умения не са му нужни. Докато при кариера тип прозорец, участникът е част от екип и екипът е част от него.
Тук уменията имат значение. Всеки един от нас иска да има работа, която да му носи доход и удовлетворение. Това е златната среда, но за да я постигнете, трябва да преминете през стъпките, които ви описах. И трябва да не забравяме едно важно правило. Всички ние се намираме на пазара на човешките ресурси, а там не се гледат дипломи, а се проверява какво може да направим и каква е нагласата ни за това. Бъдете благородни, постигането на целите си. Извървете вашата планина на кариерата достойно. Планината на кариерата започва с базовия лагер. Това са първите ценности, които придобиваме в училището, семейството и в университета. Лагер 2 е първото ни работно място, където получаваме първото потупване по рамото и първите ни възнаграждения. Лагер 3 е най-опасният лагер на парите и на властта. Ако тук си мислите, че сте на върха, нека ви предупредя. Има недостиг на кислород и височинна болест. Ще паднете от тази страна на планината, където няма лагери и няма да можете да се върнете обратно. За да стигнете на върха, трябва да преминете достойно през лагер 4. Лагер 4 е лагера на доказване на спечеленето към вас доверие и на вашата лоялност. Едва тогава може да бъдете на върха. Пожелавам на всички тук да вървят към своя връх на кариерата умно, с ентусиазъм и издаването на личен принос. Тогава ще бъдете на върха и когато гледате след себе си, ще останете доволни от това, което сте създали. Благодаря ви за вниманието.